Добро утро с посвета у нас малко след 9 сутринта. В Холивуд се проведе 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар. Българката Мария Бакалова не успя да спечели престижната статуетка, но получи признание от сцената от Брад Пит, който връчваше наградата в нейната категория. Бакалова беше номинирана за поддържаща женска роля за участието си в Борат 2, но призът отиде при корейската актриса Юн Юджун за филма Минари. Оскар за главна женска роля получи Франсис Макдорманд за Земя на номади. При мъжете най-добър актьор е сър Антони Хопкинс за бащата, а за поддържаща мъжка роля беше отличен Даниел Калуя. Фаворитът за златните статуетки Земя на номади триумфира тази нощ и получи Оскар за най-добър филм, както и за режисура. Китайката Клоуи Джао е първата цветнокожа отличена в тази категория и втората жена носителка на Оскар за най-добър режисьор. Не пропускайте и специалното ни студио Оскари, надежди и победи. Гледайте го онлайн във Facebook, YouTube канала на Българската национална телевизия и на bnetnews.bg от 18 часа и 30 минути. Водеща е Галя Крайчовска. У нас ГЕРБ атакува Конституционния съд, мораториума върху част от решенията на правителството в оставка, който депутатите гласуваха в четвъртък. Забраната включва възлагане на концесии, даване на разрешение за проучвания за подземни богатства, поемане на дългове, промени в ръководствата на дружества и болници и назначение в държавната администрация. От ГЕРБ искат от висшите съдии да разтълкуват приетото от депутатите решение. Според тях то е противоконституционно, защото ограничава правомощия на Министерския съвет и други държавни органи. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа, кои са хората в Националния оперативен щаб, не е толкова важно. Важно е по какви правила работят те. Това казва в студиото на Денят започва доктор Александър Симичиев. Според него и вакцинационния план, и въвеждането на противоепидемичните мерки трябва да се случва по ясно разписани критерии. Едно от нещата, което лично аз съм решил да мога да съдействам, е да направим законодателна инициатива, с която се предвижда при обявяване на извънредна епидемична обстановка да трябва да се въведе специфичен план, който план да съдържа ясни и конкретни измерими критерии, по които се включват или изключват определени неща. Например? За да, примерно казано, ако имаме брой болни за дадено заболяване над 1000 на ден, новодиагностицирани, това да води до определени последици, да се включват определени ограничителни мерки. Когато спадне под 1000, тези мерки да бъдат разхлабени. Когато имаме ясни критерии, примерно 1000, хората ще знаят, че ако тръгнем към 1000 и техният бизнес зависи от това да не бъдат затворени, те самите ще съдействат това да не се случва по най-различни начини. Междувременно продължава тенденцията за спад на заболелите с COVID-19 в страната. 400 са новите случаи за изминалото денонощие. Положителни са малко над 7% от направените над 5000 теста. Над 8000 остават хоспитализираните. От тях 746 са в интензивни отделения. Починали са 48 души, а излекувани са 557. През изминалото денонощие са поставени 2070 дози ваксини, с втора доза са имунизирани 163966 души. Днес се очаква да пристигнат в България 138000 дози ваксини на Pfizer, които да бъдат разпределени между личните лекари през регионалните здравни инспекции. Ще бъдат определени и временни вакцинационни пунктове в цялата страна, където ще се извършват имунизации срещу COVID-19 и с информационни РНК ваксини след 30 април в така наречените зелени коридори. Подобраната картина на разпространението на коронавируса у нас се отразява и на образованието. От днес за две седмици се връщат в клас учениците от 5, 9 и 12 клас. Тъй като в първата седмица на месец май има само два учебни дни, то присъственото обучение ще продължи до 14 май, гласи последната заповед на образователния министър. Междувременно в училище ще продължат да учат и най-малките от началния етап, както и тези, които се обучават в слети паралелки и в паралелки, които са единствени в съответния клас на училището. На 10 май ще се върнат в час и шестокласниците и 11-класниците. Започва страстната седмица, с която завършва и Великия пост. Тя е посветена на последните дни от земния живот на Исус Христос. На Велики понеделник Божият син влиза в Йерусалим за Пасха и намира храмът пълен с търговци, които прогонва от дома за молитва.
В условията на пандемия църквите в страната са отворени за вярващи при спазване на противоепидемичните мерки. Изисква се дистанция от метър и половина между миряните, които трябва да носят маски. Регулира се и потокът от хора. Гръцките власти удължиха всички действащи до сега ограничения за влизане на територията на страната до 6 часа на 3 май. При влизане в страната ще продължават да се изисква отрицателен резултат от PCR-тест, включително и за децата над 5 годишна възраст. Преди това Атина беше дала заявка за облекчаване на режима на достъп на страните от Европейския съюз. Вчера обаче страната премина прага на 10 000 починали от COVID-19 от началото на пандемията. Въпреки това отвори моловете след 6-месечна пауза. Въпреки ограниченията и вечерния час, който е в сила от месец ноември, болниците са препълнени. В Гърция вече е засечен и първи случай на индийския вариант на коронавируса. Става дума за жена, пътувала до Дубай. Въпросният вариант е по-заразен и превърна Индия в нов епицентър на пандемията. И за финал, още е полезна информация. От днес до 29 април спира движението по Дунав мост за 4 часа вечерта от 20 до 24 часа. Причината е неотложен ремонт на бетонните пътни плочи. За него ще се използва материал, който изисква при втвърдяването му да няма движение и вибрации по съоръжението. В останалите часове на денонощието трафика ще се осъществява в една лента. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни beletanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.